Над 50% от бебетата страдат от подсичане поне веднъж в живота им. Обикновено подсичането отминава за 3-4 дни или поне се подобрява, но има и деца, при които този проблем е доста сериозен и хроничен и родителите им е доста трудно да се справят с този проблем. Дерматитът в зоната на пелените може да се появи поради дразнене от мокрите пелени и задържане на тази влага в областта на кожата. Разбира се, триенето с напоени, с нетипични за кожата съставки, мокри кърпички, също обостря и предразполага към развитието на подсичане. Разбира се, температурата в тази пелена се повишава поради тази влага и това предразполага от раздразнение на кожата. В пелената кожата влиза в контакт с много нетипични и агресивни съставки в лицето на урината и изпражненията, които сами по себе си дразнят доста кожата. Още повече, ако се задържат и повече време върху нея, се нарушава още повече бариерата на кожата. При честото миене и третиране на кожата с дразнещи измивни препарати, разбира се, бариерата се нарушава и предразполага към още повече раздразнение. Обривът от подсичане е добре познат като червени петна по дупето на бебето и може да се образува и в ингвиналните гънки. По-тежки прояви на подсичането, кожата може да изглежда подпухнала, топла, грапава и може и да леко и уточна. Някои признаци, които трябва да разпознаем за усложняване и наслагването на бактериална или гъбична инфекция, са залющване на кожата, секретиране, отделяне на най-различни секрети и дори признаци на образуване на ранички по кожата. В този случай е много важно да се консултираме с лекар, за да се започне необходимото лечение, ако по преценка, разбира се, на лекаря. Как можем да предотвратим подсичането? Много е важно често да сменяме пелените, за да премахнем тази влага и това дразнене на кожата. Кожата трябва да е напълно суха преди да сложим следващата пелена. Тук много помагат и въздушните бани. Да оставим детенцето голичко известно време, за да може хубаво да изсъхне кожата. Много е важно, когато нанасяме кремове в областта на гениталиите и по гънките, да не позволяваме този крем да се наслоява и напластява, тъй като още повече предразполагаме към задържането на влага и различни фекални материи или части от урината по кожата. Рискът от подсичането е, че при този обрив се образуват микронаранявания на кожата и, както казах, е много добра входна врата за наслагването на бактериална или гъбична инфекция. Ако след 3-4 дни виждаме, че обривът се влошава, вместо да се подобрява, задължително трябва да се консултираме с лекаря и при нужда да се започне локален антибиотик или пък противогъбично средство. Много е важно да не използваме агресивни измивни препарати и кърпички. Трябва да търсим максимално естествен и пречистен състав на продуктите, с които третираме тази зона, тъй като тя е много изложена на най-различни токсични и вредни вещества и не бива допълнително да я дразниме с измиването. Запомнете, смените често пелените, осигурете суха кожа и добре почистена зона. Прилагайте въздушни бани, за да избегнете подсичането.